step off the train on alone at dawn, back into the home where I was born. The sun in the sky never rains the night to me. They put on the tracks and they must be mine. Fuel on the hill and I feel fine. Няколко неща ми направиха впечатление при Black Market, които според мен отличават самото студио от всички останали, че това, което се случва тук, е обратното на конфекция и обратното на мейнстрим. Подхода са много индивидуално, хората са в час какво се случва в момента, къде се случва и как да го направят реалност и тук. Супер приятелско отношение и наистина по най-безпроблемния начин се работи с тези хора, защото просто идваш, чувстваш се като у дома си и накрая получаваш завършен продукт, който е не само на много високо ниво за България, а и на много високо световно ниво и то на супер добра цена и при изключително високо качество.